Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ми видео. От много време се каня да запиша видео с рецептата на кекс, който е много лесен и винаги се получава идеален. Тази рецепта я имам от майка ми, а тя предполагам от нейната майка, тъй като сме израснали с този вкус. Това е най-вкусният кекс. Винаги ни връща към детството. Аз продължих традицията и от години го правя и на моето семейство. Единственото, което съм променила в тази рецепта, това е количеството захар. Просто ние обичаме малко по-сладичко. И така, да започваме. И така, какво ще ни трябва? 4 яйца, 2 чаши и половина брашно, което аз предварително съм пресяла, 1 чайна лъжичка сода бикарбонат, 1 ванилия, 1 супена лъжица какао на прах, може да добавите повече, 1/3 чайни чаши олио, 1 чайна чаша захар, 1 чайна чаша кисело мляко. Моето е домашно и е пуснало доста цвик, но това е добре, тъй като е много гъсто и тъкмо малко да го разредя. Мерителните лъжички, с които ще измеря захарта, олиото и какаото, а също и 1 чайна чаша орехи, но това е по ваше желание. Ако ни харесвате, не слагайте. Да започваме. Така, първо ще разбием яйцата с захарта. Яйцата са 4. Оригиналната рецепта е 1 чаша захар, 1 чайна чаша. Но аз винаги слагам още половинка, че ние обичаме да ни е по-сладичко. Сега трябва да добавим на бавна струйка 1/3 чайна чаша. Аз имам мерителна лъжичка за 1/3 чайна чаша, което означава 85 мл олио. Първо ще си го и ще го изсипя на бавна струя вътре в яйчената смес. Аз използвам винаги мерителните чашки, защото като ме пишат чайна чаша, а чайните чаши са с толкова различни размери, така че аз използвам мерителни лъжички и сега сипваме олиото постепенно в сместа с яйцата и захарта. Следващата стъпка е да добавим към киселото мляко. Тук имам домашно кисело мляко. Да добавя към киселото мляко 1 чайна лъжичка сода. Така.
чайна лъжичка сода. И разбърквайки, тъй като моето мляко е домашно и е много гъсто, аз излях също цвика тук от млякото, водичката, която се получава от бурканчетата, за да го разреда малко. Така, като почне, като шупне, изливаме киселото мляко в купата. Сега е време постепенно да добавим предварително пресятото брашно. Ще спра миксера. Ще добавя брашното. Печката ми, забравих да спомена, че печката ми е предварително включена на 180 градуса, докато бъркам сместа за кекса. Тя ще загрее. Така, първо бавничко, за да ни хвърчи брашно навсякъде. Трябва да потопим цялото брашно, иначе кухнята ще стане лелемале. И на бавни обороти, докато сместа поеме цялото брашно. Миксера вече няма да ни трябва. И сега е време да добавим ванилията. Винаги добавяме ванилията след като сме разбили яйцата, защото ванилията ни обича високи обороти. Дава леко горчив вкус, ако е пуснете с миксера. Ето такава трябва да е консистенцията на сместа за кекс. Така, сега е време да счукаме орехите. Аз обичам, когато са малко по-едрички, за да се усещат. Ще си отделя малко от тази смес. Някъде 1/4 сместа и идва ред на какаото. Добавяме една супна ножица, може би малко повече. 2. Нека да са 2. Напълно да премахнем бучките, да се получи една гладка смес. И е време сега да излееме сместа във формичка. Така. Формата ще я намажем първо солено. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Навсякъде. Just begun. Ще посипя с малко брашенце, за да сме сигурни, че нищо няма да се лепи. Us crazy, but things are finally right. With you and I, the future
future is bright. We don't need no more. Even in the hard time, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon, side by side and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard time, you and I can weather any storm. You and I, we got it. И отгоре слагам кафявата, което всъщност като се изпече кекса и се обърне формата, кафявата ще бъде отдолу. Някои правят шарки. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Някои с клечка си правят някакви завъртулки, ама така нашият кекс е готов. Сега само да го изпечем. Слагам го за 40 минути на 180 градуса предварително загрята форма. Връщам кекса преди да съм го сложила във фурната, защото забравих да сложа орехите. Орехите все пак ги сложих. Леко посипах отгоре и с малката тънка пръчица много внимателно ги потопих с места. За съжаление това не се е записало, тъй като първоначално мислех да ги пропусна. Ако и на вас някога се случи да забравите орехите, направете като мен. Уверявам ви, а и както вие сами ще се убедите след малко, кексът стана идеален. Но по рецепта орехите се слагат след като отделим сместа за какаовата част. Слагат се само в бялата. Hear the crickets, see the moon, side by side and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. You and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard time, you and I can weather any storm. Спекал съм добре. Сега ще изчакаме да поистине малко и тогава ще го изкарам от формата и ще го запоръсим с пудра захар. Even
sight, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for.